ще ни представи една интересна тема. Лангстрот, който традиционният американски е само с големи корпуси, Лангстрот, но пчеларството има огромни възможности за творчество и той ни показва една система, която използва и корпуси, и магазини. Има думата. Благодаря. Благодаря за думата, благодаря за поканата. С този тон чувате ли навсякъде? Както говоря. Добре. Пак благодаря за поканата. Всичко започна от лекцията преди 2 години във Варна, където имах удоволствието да споделя просто начина, по който отглеждам пчелните семейства, опита докъде ме е довел и как фактически успявам да постигна някакви резултати. Не става въпрос за някакво ноу-хау или нещо супер иновативно, ново и както и да било. По-скоро, може би, най-добрите неща са простите и елементарните неща. Интересно ми стана това, че след лекцията много започва да се свързват с мене хора в месенджера, даже много от вас така виждам познати лица, които са стигнали до същите изводи, до каквито съм стигнал и аз. Даже оттатък океана, така в погледа ми през YouTube, интернет, вече нещата също в райони, където пашата, динамиката е сходна с нашата, нещата се получават, вървят към тази система. Ще си позволя да прочета тази презентация, може би около 30-40 минути ще ми отнеме, тъй като наистина стремежа ми е да не пропусна нещо важно и да съм максимално конкретен и ясен. Разбира се, по всяко време ще можете да ме... и ще ми бъде приятно да ме прекъсвате и вече, разбира се, след края на прочита ми, на представянето на презентацията, ще може да си задаваме въпроси, да си отговаряме и така нататък. Ще ми бъде много приятно. Това е корпусна система, съобразена с условията за пчеларстване в България. Така кръстих поначало заглавния слайд, след това започна така в пространството, се обособи като хибридна технология. Така остана, за да не обърквам никой, нека да бъде хибридна технология. Тъй като става въпрос за комбинация между ELR системата и да дам блат. Конфигурацията. Ще чета и аз от презентацията. Така, всеки... може ли да се дигнат ръка тези, които отглеждат да дам блато и семейство? Да. ELR? Идентично е. Не знам, вече бяхте тази година и в Благоевград, и в Враца, и още на 1-2 места за същата лекция, за същите въпроси и като цяло пропорцията е такава. Да, там 5 към 1, 4 към 1, рекорда е 3 към 1 във Врачанска област. Всеки пчелар осмелил се да засегне строго деликатната тема относно най-добрата технология за отглеждане на пчели и е обречен да понесе редица критики, породени от позицията, зад която застава и твърденията си. Да дам блат или Лангстрот труд, това е темата на вечен разгорещен спор след пчеларите. Имали сме удоволствието да пътуваме с екскурзията на господин Котларски, голяма част сме били, винаги всичко е спокойно, докато някой не каже да дам блат или корпус не най-добрия и всички се събуждат. И започва обичайната атмосфера на пътуването. В тази статия аз най-вероятно ще успея да не разгорещявам този спор, тъй като ще говоря за комбинацията между плюсовете на двете технологии. Преди да започна, бих искал да уточня, че кошерите да дам блат и Лангстрот труд са перфектни по своята същност и не случайно са световно утвърдени като стандарт. Единственият проблем за мен е този, че те не са създадени в нашата страна. Въпреки факта, че двете технологии са гръбнака на българското пчеларство, трябва да сме наясно, че те имат американски корени и са създадени в условията на пчеларстване в условия значително по-различни от тези у нас. Не е нужно в търсенето на по-добра технология да се стремим
към радикална промяна в размера на рамките, тъй като това ще ни доведе до много по-сериозни проблеми, свързани с невъзможността да се използва предлаганата на пазара техническа база. Защо съм го споменал това? Пчелари, приятели, обаждат ми се, така пишат, защо да намалиме тази магазина рамка още 2 см или да увеличиме корпусната и така нататък. Може би нещо да се отрегулира, примерно да доведе до някакви по-положителни резултати, но нали, изложението е след една седмица близо. Там имаме центрифуги, LR, Dadanblatt, разпечатващи машини. Всичко това е световно утвърдено и не трябва да мърдаме от тези параметри, тъй като в стремеж си да улесниме нещо, фактически ще го усложним за себе си. Като потомствен пчелар имах възможността да се запозная с пчелите чрез кошера Dadanblatt. След време реших да превърна пчеларството в професия и както всички млади хора, решени да постигнат успех, се доверих на опита на големите и водещи в бранша страни – Канада, САЩ, Аржентина и така нататък. Стопанствата в тези страни достигат 5-10 хиляди броя кошера, а основната технология е рутовата или така наречен многокорпусен кошер. Така реших да изневеря на Dadanblatt и инвестирах в 150 рутови съндъка с по 3 корпуса. Това се случва преди, може би, точно 12 години. Завърших средното си образование, записах задочно зооинженерство в Стара Загора. Имаше, знаете, програми Млад фермер, тогава бяха едни от първите. В фондовете имаше милиони, които така чакаха. Никой не вярваше, че може да се получават някакви такива, нали, пари, които фактически в крайна сметка не бяха подарени, но така, записах Млад фермер с 66 кошера. Тогава това бяха 2 икономически единици и накрая трябваше да станат 230. Така че ето тук започна с получаването на първия транш, инвестицията в фактически инвентара. След първата година те вече бяха заселени. Може ли да го пусна малко? Дали аз го размърдах? Те вече... След първата година те вече бяха заселени и по-голямата част от тях бе натоварена на платформи и транспортирана до акациевата паша. На платформите присъстваха Dadanblatt-ови, както и няколко многокорпусни семейства, които обаче имаха по-различна конфигурация, а именно един LR корпус и 2 Dadan-ови магазина с височина 17 см. Това беше компромис, свързан с липсата на достатъчно инвентар. Многокорпусните семейства се обслужваха съгласно инструкциите от книгата на самия Лоренцо Лангстрот, като се извършваше ротация на първите 2 корпуса с цел създаване на огромен брой пчели, които в последствие да донесат в пъти повече мед. Времето беше благоприятно и пчелите успяха да работят добре на акациевата паша. От срещите с колеги в съседство установих, че всички, много или малко, сме успели да хванем акация. Идваха колеги на моя пчелин и при вида на огромната армия, летящи във всички посоки пчели от корпусните кошери, ставаше ясно, че те ще са рекордьори на добит акациев мед. Когато дойде момента да се прибира ценната продукция, пред очите ми се откри следната обезпокоителна картина, а именно, че 3-тият и 4-тият медови корпус на така жадуваната от мен корпусна система бяха на 90% празни. В първите 2 корпуса имаше изобилие от пилов, премесено с акациев мед и наистина много пчели. Dadanblatt-овите семейства пък имаха по магазин и половина чист акациев мед. А сформираните от един LR корпус и 17 см Dadanblatt-ови магазини кошери успяха да напълнят по 2, а някои от тях по близо 3 магазина акация. Наблюдаваше се и друг интересен момент. Поради нуждата от отводки на всички семейства бяха извадени по 3 пити пило. След тази манипулация, повече от половината многокорпусни семейства въпреки всичко изпаднаха в роева треска, както и Dadanblatt-овите, но при третата, вече хибридна, така наречена конфигурация, след изваждането на тези 3 пити, запечатано пило, не се наблюдаваше никакъв роеви нагон. Сезонът продължи и така подредените семейства се впуснаха в слънчогледата паша. Но и там нещата не бяха такива, каквито аз очаквах.
Въпреки ротациите, корпусните семейства запълниха напълно втория корпус с мед, а третият медови корпус на повечето остана напълно празен. Първият корпус пък остана семейството заедно с 2 до 3 от всяка страна запълнени с слънчогледов мед, пити и средни пити с 5 до 7 см меден венец. При системата Дадан Блат се наблюдаваха по 2-3 при някои семейства магазина с мед. А третата случайна система имаше по 3 напълно запълнени с мед магазина. Не посмях да изцентрофугирам втория корпус на основните си семейства и ги заземих с него. Но на еднокорпусните, които бяха по-малко, около 20, извадих 3 магазина, ги подхраних с 6 до 8 кг инвертиран захарен сироп. Сезонът свърши и дойде момента за равносметка, която беше доста обезпокоителна. Средният добив при кошерите Langstroth Truth конфигурация с по 4 корпуса беше едва 10-15 кг средно. При Дадан Блата беше добит до 28 кг мед, а еднокорпусните семейства с Дадан Блатови магазини имаха по 43 кг среден добив за сезона. През спокойното зимно време започнах да анализирам какво всъщност се беше случило и каква е логиката в тези резултати. Факта, че пред очите ми в продължение на целия изминал сезон са работили при равни условия 3 системи кошера, ми даде възможността да анализирам ситуацията и да се опитам да разбера причината за контрастния добив от семействата. Впечатление ми направи факта, че колкото по-голям е бил обема на майчиното гнездо, толкова по-малко е бил добитият мед. Най-голяма площ за яйцеснасяне са имали майките на многокорпусните кошери. 2 корпуса. Следва Дадан Блатовите и накрая са еднокорпусните семейства. Навсякъде им говоря за Дадан Блат десятка. Същото подреждане се наблюдаваше и при роевия нагон. От тук идва извода, че без да осъзная, съм превърнал голяма част от стоковия мед в пчели, като съм увеличил площта за яйцеснасяне на майките чрез тези ротации при рутовата система, а майките на еднокорпусните семейства са имали най-малък обем за яйцеснасяне, който чрез елементарни изчисления впоследствие се оказа, че е оптимален за всяка майка. Една корпусна рамка, знаем, има около 6000 килийки, което означава, че една високопродуктивна снасяща по 2000 яйца на денонощие майка ще осемени тази пита за 3 дни. При 21-дневен цикъл на развитие при пчелите работнички излиза, че 7 рамки са напълно достатъчни да задоволят яйценосния потенциал на всяка една майка. И остават 3 рамки. Знаем, в гнездото трябва да има и мед и прашец. Този режим на работа при майките и това количество пчели са причината за по-високия добив от тези семейства и последващото безпроблемно овладяване на роевия нагон. Възниква въпроса защо в Канада, Аржентина, САЩ нещата се получават, а при мен не. Ако се разровим в интернет, ще открием доста клипове, които ще ни отговорят на въпроса, а именно клипове, които показват огромни пчелини, имащи достъп до конвейерна паша под формата на блокове от стотици и дори хиляди декари засяти с медоносни култури, рапица, люцерна, слънчоглед, лофант, кориандър и прочие. Пчелите се транспортират до огромни портокалови насаждения от хиляди декари. Не случайно мерната единица за земя в тези страни е хектар. Знаем, 10 декара. Огромно влияние оказва и факта, че колегите от тези мегаферми работят с расата лигустика или така наречена италианка, жълта пчела. Яйценосният потенциал на тези майки спокойно стига до 2800 яйца на денонощие и се поддържа без проблем почти през целия сезон. У нас майките достигат яйценосния си пик през април-май, периода на размножаване, след което тя се свива до 1000-1200 яйца на денонощие. И именно тогава северните пчели започват да мислят, в кавички разбира се, за зимата и да събират запаси от липова, кориандрова и слънчогледова паша. В Италия периода на покой при пчелите е едва няколко седмици, а пилото с малки изключения не спира през цялата година. Късата зима, наличие на мега паши
и Южна пчела правят възможна и реална работата с 2 LR корпуса за майката и 2 до 3 медови корпуса. Въпреки че в северните територии на САЩ, например, има тенденция за преминаване към така наречената у нас хибридна вече технология, или се работи с Дадан Блат системата, тъй като там условията се препокриват до голяма степен с нашите. Винаги дам за пример опита на един мой добър приятел, Пламен Димитров от Бургас, от Карнобат. Той като студент е имал удоволствие да бъде на бригада в Уисконсин, където е работил на ферма с около 5-6 хиляди пчели. Наистина, ако поканите него, много неща ще може да ви каже интересни, но той ми е казвал, прекарваме един тир там около 200 кошера на портокалови насъждения, около 10-15 хиляди декара портокал. Оставяме ги на 3 корпуса и тръгваме фактически да караме другите и така и така. И така след една седмица се прибираме, отиваме на пчелина, предварително запасени с един камион с готови корпуси, с изградени рамки. Слизам от камиона, поглеждам кошерите, около 200-300 семейства. Има летеж, но слаб. Нали, знае се каква е била силата, какви семейства фактически са докарани, но слаб летеж. Какво става? Веднага, нали, така започна да гледа шефа си, фактически собственика. Той се подсмихва, отвори една табла таванка, отваря таванката, то всичко залято с нектар. Пчелите просто, де-факто, на този момент не са имали какво да правят. Нали? Движат за вода, за паршец, веднага по 2 корпуса и продължава наливането на нектара и събирането на мед. Така че ето една такава паша прави възможно всичко това. Но у нас, въпреки че България е хубава, нали, така да се каже, дестинация, имаме условия за пчеларство, но наистина това е нещо по-различно. И затова от всичко изказано до момента изводът е следния. Ако караме бърз автомобил, ще стигнем по-бързо, но имаме нужда от много повече гориво. Ако не можем да го подсигурим, то трябва да караме по-бавен автомобил, с който да стигнем също, макар и по-бавно. Бързият автомобил е системата Лангстрот, горивото е баща и потенциала на района. По-бавният е хибридна технология в случая, състояща се от един LR корпус и Дадан Блатови магазини. Също бих искал да споделя малко собствени наблюдения. В някои региони на Турция пчеларите са изправени пред много ниски добиви, но цената на меда е висока. Става въпрос, Апиславия, мисля, че 2015, може да бъркам, беше в Турция до грачето Мугла. Там имах удоволствието да я посета и всичко беше организирано не случайно в този регион, тъй като там имат един хубав такъв, добиват манов мед, който е мана обаче не от въшка, от един вид червеч. Който паразитира по бор. По боровите насъждения там и пчелари от цяла Турция, като пътувахме през нощта, изпреварят ни камиони с пчели и така нататък. Обаче всичко, снимката от там е така по един корпус, по 9 рамчици. И винаги изниква веднага въпроса, нали, в компанията за защо, как, къде са и магазините. Вадят много слабо към 8 до 10 кг мана, но цената е висока. Мисля, че беше около между 15 и 20 евро и то е дрова цена. Интересното е, ето тази редица, не знам дали виждате, продължава. Примерно, броиме 30 кошера, те са на Светослав. Следва Иван, Анатолий и така нататък. Всички редат по терасите. Нали, да говорим за налитане и така нататък, наистина интересно е. Съвсем друго разбиране имат хората към подвижното пчеларство, отношение към колеги и така нататък. Доста либерално. Но слизаме на пчелина фактически с автобуса. Времето беше хубаво, пчелите летяха.
Разхождат се хората, обаче, особено Младен Котларски, той не се сдържа, аз го виждам. Откъде го вая този мед сега? Откъде ще дойде този мед? Отиде до един кошер, дигнахме таблата. Веднага дойде пчелар да помогне да се действа. Събрах се хора покрай нас, започна едно жилене, останахме 3-4 най-така ентусиазирани. Да, мазохисти, обаче нали как става сега това мед? Откъде идва, като няма магазини? И човека говореше нали, на турски, нямаше как да се разбереме, но един поглед беше достатъчен. Това корпус ще е разделено на 3 отделения с 2 Ханеманови решетки, които го разделят на 3 отделения по 3. Майката работи в средното отделение и развива там едно такова пило на 3 рамки. И всичко, което се сложи през Ханемановата решетка от ляво и от дясно, се слага в центрофугата и се извърта. Голяма суша. Влага почти никаква. Доста кошери, наистина и планините, нали, става въпрос, има и потенциал района, но ето това е. Изваждат по 2 пити от ляво и от дясно, се трифугират, ги докарват ги тези там 8-10 кг мед и фактически това е. Това семейство знаем на 3 пити какво кълбо ще има, как ще прекара зимата, но там условията са по-различни. Доста е на юг, зимата е лека. Та сега дума хората са успели да ограничат майката, стигнали се до този извод, че този обем на яйцеснасяне може да им осигури някакъв мед. Ако е пуснат в целия корпус, знаем, ще се развие пило и най-вероятно добив. То не е най-вероятно, просто няма да има. Интересно. На мен лично беше много интересно как са стигнали хората до този начин на пчеларстване и постигат резултати. Ето ще го прочета пак. Те не използват магазини надставки и не оставят майката просто да снася в плодника. Пчеларите допълнително стесняват гнездото с Ханеманови прегради, като оставят майката на 3-4 пити, които тя осеменява, а меда от страничните преградени с решетка пити биват центрофугирани. Моето мнение е, че трябва да се стремим към точното съотношение между пчели, като ограничаваме майката и потенциала на района, в който пчеларстваме. У нас основно имаме силна пролетна паша, представлявана от овощни и диворастящи дървета, храсти и треви. Но въпреки всичко пролетният мед почти отсъства или е нищожна част от общото количество мед. Защо? Има наличие на нектар, тъй като пчелите се развият силно и бурно пролетта и последствие изпадат в роева треска и това подсказва, че ние позволяваме на пчелите да превърнат огромния поток от нектар в пчели, като за нас остава само малка част от този поток. Това е друга тема, над която трябва доста да се експериментира. Благодаря. Но хибридна технология е може би правилна насока за решаване на този проблем. Защо при по-ниска яйценосност през втората половина на лятото се получава основният добив на мед у нас, а именно слънчогледовия мед? Защото имаме точното количество пчели, които не мислят за размножаване, а за натрупване на зимни запаси. Ако представим като пропорционално съотношение пространството за майката и добивът на пчелен мед при трите системи, ще получим следната картинка. 2 ЛР корпуса за майката към 1 ЛР корпус получен мед. Ползвам данните от моя опит. Или 2 към 1. При Langstroth системата е това. Приблизително 1 към 1 при Дадан блата. И 1 към 2 в полза на меда при хибридната система. Изводът е, че при по-малък обем на гнездото се е добил повече стоков мед. Идва момента на логичния въпрос. Защо не се сложи Ханеманова решетка над първия ЛР корпус и до тук с проблема на големия обем? Разбира се, този ход е решение, но защо да използваме разделителна решетка, като можем и без нея? Ханемановата решетка е оръжие, но все пак тя е вид преграда и в случая с Langstroth системата това не е най-доброто решение. При проведен от мен експеримент
в условия на рапицова паша върху стойно-корпусни ЛР семейства, 50 от които бяха с решетки и 50 без, установих следното. И двете групи кошери събраха стоков мед, но тези с ханеманови решетки имаха значително по-голямо количество нектар в гнездото при майката и изпаднаха една седмица преди другата група в много силен роеви нагон. При втората група без решетка роевата треска беше по-слаба и контролируема. Но на една трета от семействата майките осемениха по 2 до 5 пики в първия магазин. В липовата и слънчогледата паша майките работеха само и единствено в корпуса. В магазините имаше само стоков мед. За себе си реших, че в този случай при тази конфигурация на кошера няма нужда от решетка. Това, че пролета малка част от майките ще осеменят част от първия магазин, не е никакъв проблем, тъй като само след 21 дни пилото ще е излюпено. За майките късата рамка на магазина не е най-удобното място за яйцеснасяне. И поради този факт се губи смисълът от преградна решетка. Докато ако имаме изцяло корпусна конфигурация и работим без ханеманова решетка, ще получим свръхразвитие на семействата и хаотично подредено пчелно гнездо. Най-много, наистина, тук ме питат и така, ето аз нямам решетка, имам в момента пролета по 2 магазина пило, нали, те даже са 3 фактически, майката вървяла нагоре-надолу и снасяла там по 3, по 4 рамки. Наистина проблеми и не е приятно, но каква е грешката? Цъфва, да кажем, акацията към началото на май, имаме 3 хубави дни, вече семействата са си ротирани, долу е корпуса, нагоре са 3 магазина. Пчеларствам с около 400 пчелни семейства. И сега ще си позволя да ви говоря през моята призма. 400 пчелни семейства не са много, не са малко. Аз мога да си позволя да, така да се каже, да им подложа на пчелите по време на акацията, за да ги улесня и да спестя време. Но, примерно, това подлагане, точно тук, когато не се ползва решетка и пчеларят няма нужния опит, като цяло греши, тъй като първият магазин ни е налят с нектар. Винаги ще има 2-3 кръгчета, майката се е качила и осеменила, нали, определена част от килийките. При дигане на този магазин в най-горна позиция, подлагане на 1 или 2 отдолу, ние разтегляме пилото. Пилото, разбира се, отделя феромон. Отгоре имаме празни изградени килийки, майката, разбира се, тръгва. Затова в този случай аз не извършвам това така наречено подлагане, като цяло така остават. Вече те спокойно се качат във втория магазин, всичко чите продължават да работят, майката остава долу и най-много ако завъртя, дай Боже да има така хубава акация, 3 магазина, нали, акация в мед, превъртам само горните 2. Фактически първият магазин ми осигурява тапата за майката. Ако го качиме нагоре, тогава вече се случва следната ситуация. По-неопитни в случая, колеги, аз не повдигам всяка рамка да види има ли пило, няма ли пило. Нещата, знаете, усещат се като цяло, горе-долу се препокриват към 70-80% от пчелина. Нещата са идентични, когато работиме с равни като сила, като възраст майки. Така че на мен ми е достатъчно да погледна първите 5-6-7 кошера и до тук. И преценявам какво ще правя. Ако наистина пчеларят не може това нещо да го прецени, мисля, че сгреши, добре да сложи ханеманова решетка. Но няма нищо сложно и непостижимо. Възможна е работата с корпусна система и ханеманова решетка над първия корпус, като по време на роевия период се прибягва до демариране на семействата. Но това значително повишава физическия труд на пчелина. Демарирането, знаем, хубав метод действа, всичко е чудесно, така както си го обясняваме, тръскаме пчелите, пилото качваме горе, през ханеманова решетка, нареждаме долу основи, те градат восъка така. Всичко е чудесно, докато почнем да го правим. Примерно на един пчелин от 100 кошера и така нататък. Май месец идва облака, отива си облака, духа вятър и така нататък. За мен труда е наистина сериозен и
трябва да го направя единствено и само аз. По някой път, ако можем да използваме помощници, няма се някаква работна ръка, за да може за момента да помогне, но това са хора, които могат фактически да преместят, да пренесат за демариране. Сложно да се говори. Но дори аз не бих го правил. Когато се засяга, пак казвам, гледам през призмата, примерно в случая на около 400 семейства. Когато се засяга темата за физическия труд, изпъква още едно немалко предимство на хибридната система, а именно лекотата при работа с 17 см магазини надставки. Нека пресметнем 10 броя магазини рамки по средно килограм и половина мет, прави 15 кг в магазин, 5 кг тегло на магазина или общата маса напълен с мет магазин е около 20 кг. Нека се поставим тази маса с масата напълен с мет ЛР корпус 30-35. Факта, че обслужваме 200-300 семейства и трябва да извадим 10-12 тона мет, не е трудно да осъзнаем предимството на тази система по отношение на физическия труд. Кой ме почерпи сутринта кафе и се оплаква от кръста? Нали? Това си не е професионалният проблем. Пчеларите по-добре да преместя 100 магазина по 20 кг, отколкото, да кажем, 50 корпуса. Да не се оплаква от кръста. Да не се оплаква. Моля? Има ли някой да не се оплаква? Да не се оплаква. Няма как. Професионалният ни проблем е тук. Да. Има и друго предимство в късата магазина рамка. Повечето от пчеларите, ето тук прочетох тези редове в Благоевград, останах напълно неразбран така от аудиторията, тъй като те просто нямат ранната импулсивна рапицова паша и немалко от тях са изправили с проблема на бързата кристализация на рапичния мед. Наблюдавал съм колеги с корпусна система на рапичната паша и картинката е следната. Когато се повдигне изпълнена 24 см пита с рапичен мед, се вижда, че меда в най-горните 7 см на питата е запечатан. И знаем, остават броени дни да се кристализира. Следващите 7 см от рамката са с озрял преди запечатване мед, а най-долните 7 са запълнени с невентилиран, изтичащ при тръскане на килийките нектар, който ако се смеси с горния мед, е много вероятно да причини неговото по-нататъчно вкисване. При работа с магазини надставки, еднокорпусна технология, този проблем отсъства поради проста причина, че рамката е по-ниска и последните, долните, ги няма. Аз също съм се сблъсквал с този проблем и наистина е неприятно. Избързаш, извъртиш го, след това тъники се отварят, помази и така нататък, шупва, почват да казват прекупвачите, дори ако изобщо искат да го вземат, казват 2 лева, труда си е труд, кълта си е кал, мъката си е мъка и накрая труда отива на кино. А пък ако кристализира вече в килийките, мисля, че много добре ме разбирате. До преди 3 години много от критиците, колеги, отглеждащи система Фарар, ми казваха, че няма нищо по-добро от технология за на пчеларстване с един тип рамка. И двата модела рамки в системата ми в случая на работа, нали, са минус. Да си призная, до тогава нямах неоспорим аргумент, с който да преборя еднозначно тази теза. Но това беше тогава, преди 3 години. В този момент започнаха да навлизат така наречените инвертирани сиропи масово в пчеларската практика и нещата се промениха, тъй като при есенно подхранване на семействата с инвертиран захарен сироп и при наличие на един тип рамки, изцяло Лангструт система или система Фарар, ние нямаме никаква гаранция, че минимална част от този сироп няма да попадне в добитият от кошерите мед. Как? Представете си пчелин от 100 семейства подхранени за зимата с 8-10 кг инверт. От тези семейства при нормални обстоятелства ще загинат там 3 до 10 броя под формата на зимна смъртност, там от осиротяване, недогледана търтовка и така нататък. Ако пчеларите използват техните рамки по време на медосбора, то вероятността да попадне инверт в меда е огромна. Когато прекупвачът вземе проба от такъв мед, резултата най-често е наличие на термина следния чужд ензим в пробата и продажбата на меда става почти невъзможна.
Си позволя да обясня защо чущ ензим. Инвертираме захарния сироп като цяло с ензим извлечен, инвертаза извлечен от гъба в лабораторни условия. Този ензим разлага захарозата на фруктоза и глюкоза и така получаваме инвертиране. Вместо да го прави пчелата, го правим ние, което е чудесно. Инвертираният сироп за мен е голям жокер и винаги трябва да се използва в пчеларството, но ето има тънък момент. Загинало ни е семейство. Питите си пити, пчелите яли, не яли, там стои сироп, мед, тръгва да се налива нектар. Винаги този магазин ще го сложим отгоре върху някой силен, да допълни, да сгрее, да разтопи меда. Това се извърта и забележете, медът. Лабораториите в Германия намират 10 грама инверт в 1 тон мед без проблем. Пуска се PCR тест, това е ДНК експертиза на белтъчините в меда и се установява, че ДНК-то на инвертазата, която е в меда, не е на пчелата, която нормално го отделя от темената жлеза, а е от тази гъба. Следователно, идва извода, немците казват, това мед не е мед. Нали? Лесно е така да се каже. Какъв е процентът? 10 килийки да са 15-20 килийки, трябва много да се внимава. Изведнъж нашия труд отива някъде. Започват вече прекупвачите, използват този момент да казват не е хубавата цена от 4 лева, почва да казват 3 лева, 2 лева, още по-хубава цена. И на пчеларят му се извиват ръцете. Вече те от тук на там си оправят пропорциите в големите казани и ги догажат нещата. Нали? Не трябва да го допускаме този момент. И затова трябва да внимаваме. Относно този инвертиран сироп бих искал да вметна, че той е важен жокер за пчеларя, тъй като позволява безпроблемно презимуване на пчелите с лека и сравнително ефтина за пчеларите храна. И не единствено и само на слънчогледов мед, който както е в повечето региони. Съдържанието в сиропа на равния количества фруктоза и глюкоза го прави много финно или почти некристализиращ се продукт. И това негово качество го превръща в лека храна за пчелите в първите зимни месеци, когато те имат нужда единствено и само от лесно достъпно гориво за производство на топлина. Знаем до сега, пилото най-вероятно е тръгнало, особено след този хубав ден ще тръгне някъде. Нашите пчели са имали нужда единствено и само да поддържат термалната среда, топлината в кълбото. Те нямат нужда в случай от поленови зърна, от някакво огромно количество витамини и така нататък. И инвертираният сироп върши чудесна работа. Отделно всички тези белтъчини така натрупват шлаки в храносмилателната система и това допълнително натоварва пчелите натоварва зимното зимуване, тъй като има остра нужда от облитане. Ако случайно се стигне до 1-2 месеца да не могат да се облетат. Инвертираният сироп е това. Той единствено и само дава енергия и гориво. Вече сега тръгва пилото, те изконсумират почти инвертирания сироп и храната на пчелите, знаеме, винаги ще бъде меда. В него вече има, въпреки че е слънчогледов, има си минерали, микроелементи, белтъчини, пилото трябва да бъде изкарвано с пчелен мед. Недостатъкът на сиропа е факта, че при производството му се постига инвертиране на захарния разтвор с помощта на ензим, извлечен от гъба, а не от пчели, както вече казах. Хибридната система се справя с този проблем, защото има два типа рамки. Ето тук двата типа рамки за мен са плюс. LR рамка в плодника и 17 см магазини надставки. Есенното подкрадване се извършва при ротиран в най-висока позиция плодник, а под него са разположени магазините. И при това положение всичкият сироп се складира единствено и само в плодника, който се връща в долна позиция пролетта, когато пчелите са изпълнили 10 междурамия и сиропът е изконсумиран изцяло, а в центрофугата попадат единствено и само магазините рамки. По този начин защитата от неволна контаминация на меда с сироп е практически невъзможна. Започна да подхранвам с сироп на края на септември, началото на октомври.
усеща нещата, знаем, при по-суха година пилото свършва по-рано. Целта е да се издупи последното пило и всичко да остане там един такъв обем от 4-5 рамки, празни кухи килийки, където идеално се побира този инвертиран сироп. Първо се консумира той, знаем, върват пчелите отгоре надолу. Долу нагоре, да. Благодаря за поправката. Бих искал да обърна внимание вашето внимание към една също важна за технологията тема, а именно прашец и неговия добив. Има едно твърдение в пчеларските среди, прашец е на пчелите и ние нямаме право да го взимаме. Нека да ми каже такъв човек с такава теза, къде е записано, че меда е наш. Нима ние го взимаме с право и документ. Пчеларят осигурява на пчелите комфортно и просторно жилище, за да могат те да успеят да работят по-продуктивно, за да има прехрана както за пчеларя, така и за самите пчели. В замяна ние осигуряваме на пчелите закрила от вредители, болести, симбиоза. Продукцията от мед и прашец фактически е излишъка от тези два продукта, получен от активната дейност на пчелите. Учените са доказали, че килограм и половина прашец е достатъчен за изхранването на 10 000 пчели. Какво се случва, когато през пролетта, когато прашеца в природата е в изобилие, ние го събираме? Също съм правил опит с 60 да дам блатови семейства, като през целия активен сезон от половината съм събирал прашец, а от другата половина не. И за моя изненада, в края на лятото нямаше никаква разлика в медодобива на двете групи семейства и през пролетта се наблюдаваше следното явление, а именно кошерите, добиващи прашец, изпаднаха с 10 дни, условно казано, по-късно от другата група в роево състояние и то беше много лесно овладяемо. Добивът на 2 до 3 кг прашец от пчелно семейство за активен сезон по никакъв начин не влияе на здравословния му статус и има благоприятно влияние върху финансовите средства, получени от пчелина. Затова еднокорпусните кошери, които използвам, са снабдени с прашец улавящи дъна. Ими 2-3 кг прашец, най-ниската цена, така е дрова, наистина по-трудно се продава прашец, но все пак се продава хубав, извинен, добре обработен прашец, 20 лева спокойно, това е най-ниската цена, която можем да му вземем. 2 кг да ги сложим, 40 лева, с 40 лева, това са разходи. Най-малкото, което е това ни е горе-долу един магазин мед. Продуктът е сравнително траен и за мен е плюс да се използва. Тук се заскъса. Цялостната конфигурация на кошерите, с които работя, е следната. Готово. Дъното с паршец уловител. Следват един LR корпус, 10 рамков и поне 3 да дам блатови 17 см и магазина. Табла и капак. Манипулациите, които се провеждат през годината, ако започнем от зимуването, са следните. Семействата зимуват като корпуса е в най-горна позиция, а 3 магазина са под него. По този начин си гарантираме запазени от посечен молет с рамки и просторни, незапълнени с магазини помещения в базата. Важно е да отбележа, че всички магазини са снабдени с 24 мм отвор прелка. Колкото и парадоксално да звучи, този отвор е важен при зимуването на семействата. Тъй като практикувам зимуване на отворена, не практикувам зимуване на отворена горна прелка, а на затворена, за да се облетят при възможност пчелите трябва да стигнат до дъното на кошера, което при 3 магазина и едва доближаващи се температури до 12 градуса е доста трудно за тях. И в много случаи през годините съм наблюдавал замръзнали, не успели да преминат това разстояние от близо 50 см пчели. Както и по-лошата картинка, именно не облетели се семейства. След продължително застудяване и имащи макар и малък, но шанс, в който да се очистят, да се облетят. Също време семействата с по-малко или без магазини се облитаха безпроблемно. Тези с по 3 магазина, като правило не успяваха. Знаем, разбира се, че понякога от едно облитане зависи целият ни сезон. За това на всички семейства през зимата им отварям прелката на средният магазин. Това ми гарантира безпроблемно облитане, а при наличие на сняг и лед по прелетната дъска няма опасност от блокиране на пчелите в кошера и в същото време този отвор е достатъчен
достатъчно далеч от кълбото и не намалява коефициента на полезно действие при консумацията на зимните запаси от пчелите. Като се избягват директни застудявания, течения в близост до тях. Ако трябва да избирам зимуване, вече отдавна е ясно като цяло, затворено дъно, влага, по-лошо зимуват пчелите, отворено дъно зимуват чудесно, но и тук за мен трябва да се вкара лека регулация. Изцяло отворено дъно, пчелите, всички сега си мислите, не умират от студ, умират от глад, но няма как при изцяло отворено дъно течение под кошерите да не зимуват нашите пчели с малко по-висока консумация на зимни запаси. И това е така, видял съм го. Затова в случая на мен отворът на дъното ми е 1/3 или това ми е прашец-уловител. Този прашец-уловител, този обем, на снимката са 2 магазина, тъй като още това са отводки, 3 магазина обем нагоре, са напълно достатъчно да има обмен на влажния въздух и в същото време да се осигурява едно такова средно положение, при което пчелите консумират по-малко от зимните запаси. Дъното, с което работя, ето аз си го казах, една площа отвора, липса на влага в кошера, която знаем е бич за зимуващите пчели, позволява този отвор да прониква студен въздух, сух. И за това, между първият намиращ се, искам да кажа, между първият намиращ се под корпуса магазин и този под него, с отворената прелка средния, аз поставям преградно найлоново фолио, което блокира директния достъп на студен въздух и в същото време осигурява въздухообмен, тъй като найлона е по-къс с 3 см и остава отвор в предната страна на кошера, през който минават пчелите и се обменя въздуха. Това не е единственият плюс на преградното фолио. Знаем, че през ранна пролет дъната на пчелите е добре да се почистят от подмора и плесента, останали от зимуването. Това често е много трудоемък процес, свързан с повечето от вас ме разбират, свързан с стъргане на дъната, обгаряне и така нататък. Всичкият буклук от зимуването на пчелите в моят случай пада на горе споменатото фолио, което се издръпва и изтръсква за секунда от кошера през пролетта и дъното остава такова, каквото е било през есента, а именно чисто. Не препоръчвам слагане на фолиото непосредствено под корпуса, тъй като подмора и последващите гнилостни процеси, излъчващи амониачни съединения, са в близост до пчелното кълбо и това малко или много влияе на състоянието на пчелите. Също така и близостта до плодника затруднява до някъде и поставянето, както и премахването на фолиото, поради безпокойството на пчелите. В такава конфигурация пчелите зимуват и с настъпването на пролетта се извършва ротация на корпуса в долна позиция и магазините се слагат над него. Фолиото се оставя под най-горния магазин с цел избягване на преразширение на семействата. Важно е в случая да се подчертае, че въпросната ротация се извършва когато между рамията на корпуса са запълнени с пчели. Само тогава можем да сме сигурни, че няма да преразширим и преохладим семейството и можем спокойно да започваме събирането на прашец. След завъртането на кошерите в работна позиция като правило не се подхранва, ако обстоятелствата изключително много не го изискват, за да няма опасност от попадане на сироп в магазините. С настъпването на роевия период през месец май там до към 10 юни, знаем, от всяко семейство се изваждат по 3 пити запечатано пило, като не се търси майката в кошера, а се оглеждат само въпросните пити. На тяхно място в средата на гнездото се поставят восъчни основи, а отнетите пити се използват за формиране на отводка. По този начин се задоволява естествената потребност на пчелите за размножение и те не изпадат в роева треска. Направената отводка се разширява и се подхранва с захарен сироп до слънчогледата паша. Тогава се обединяват 2 или 3 отводки в едно с цел да се намалят като брой на създадените семейства и да се получи стоков мед от слънчогледа. Тази отводка е приплода. Като зооинженер учихме овцевъдство,
козевъдство, там всичките въдства сме ги минали. Винаги в учебниците след увода започваме да говорим за приръст, за приплоди, коефициент на размножение и така нататък. Някакси пчеларите за мен не е правилно, стремиме се пчелите да не се роят, да намалиме този роеви нагон. Аз съм решил, че мога да го използвам в своя полза, като ги размножа. Това е естествено за пчелите да имат инстинкт за размножаване. Защо да не го използваме? Фактически това ще ни е приплода на семейството. И ето, можем тази отводка да я продадем. Хубавите отводки винаги ще намери пазар за тях. Ако не ги продадем, още по-добре. Слънчогледата паша, обедняват се една с друга, 2-3 отводки, при това положение могат да ни останат майки. Можем да подмениме майки. Една такава отводка формирана май месец и събрана с още 2, вие сами преценете, няма ли да даде поне 20 кг минимум слънчогледов мед. Минимум. Този мед се слага към средния добив от основните семейства. Или какво правим? Тази отводка е приплода от основното семейство, чрез нея постигаме контрол над троенето. След като премахнат тези 3 пити, пчелите малко или много, аз така го разбирам, че те осъзнават, нали, осъзнават неправилен израз. Усещат, че част от тях са намаляли, че са се един вид разделили и роевият нагон, инстинкта за размножение просто се потиска, задоволява се. От тук нататък те започват вече да работят във втора фаза, именно събиране на запаси. Ето, приплода е тази отводка. Повишаваме добива на мед от основното семейство и подменяме 3 от питите в гнездото. С един куршум, не 2-3 заека. Няма как сега да ви кажа, че примерно нямаме изпуснати може би 10 рояка тази година. Няма какво да си говориме, но това не е нищо. Ако не направя тази отводка, аз съм сигурен, ако не вземат това пило, съм сигурен, че минимум 1/3 от семействата ще се роят. Губя майка, губя отводка, губя слънчогледов мед. Най-вероятно всички са съгласни. Вече кондицията на това семейство не е такава готова. Майка да му пуснем, докато го правим, изпускаме вече няколко генерации пило, инерцията е изгубена. До слънчогледа знаем, имаме една така доста силна дупка, вакуум. И нещата там вече, ако трябва да говорим за пари, ето 100 лева отводка, 20 лева майка и още поне за мен са минимум 15 кг загуба мед, колко сме изгубили от едно роено семейство. След извършване на тези действия, единствените манипулации, които остават, са тези свързани с посрещането на предстоящите паши и центрофугирането на добитият мед. След края на слънчогледата паша се извършва третиране на пчелните семейства с акарацидни препарати. През това време се започва с ротацията на плодниците в горна позиция, след което семействата се подхранват с 7-8 кг инвертиран сироп, поставяне на преградното фолио и имаше предпазители, разбира се. Така подготвени семейства се оставят в покой чак до февруари, когато се извършва подхранване с захарно тесто. И цикъл започва от начало. Конфигурацията, споменах я вече, покрива таблата пак. Горе-долу трябва да имат един такъв кошер, за мен 3 магазина минимум. Знаем, като почва да се случват нещата, по някакъв път 3 дена в сезона ни решават като цяло цялата арифметика. Така че 3 магазина са нужни. Предимствата, обем, роене и зимуване. Ето това е една платформа в акацията паша. 2015 година, знаем, беше много хубава за пчеларите, меда имаше добра цена, сравнително добра цена, ако сравняваме с сега, имаше и добър хубав проектен мед. Едно кълбо, горе-долу са така около 6 междурамия са нормалните семейства, вече идват към горния край. Предадам блатовите семейства, не ги виждаме така пчелите, тъй като имаме 7 см още дължина към венеца. Но за мен тези 7 см са 1 кг мед на пита, 10 пити по 1 кг са 10 кг стоков мед, който на мен ми е сложен в тъники и тъй вече реализиран като продукция.
И за това го заменям в случая с 8 кг инвертиран сироп. Инвертираният сироп, знаем, да кажем 2 лева е най-сериозната цена, ако не си го правим ние. Меда е 4 лева, 2 лева са си 2 лева. При 200-300 кошера и пролетен период поставяне на храна. Ето сега ще започваме. Пиво. Летния период, ето вече при такава сила на семействата, покриване на междурамия с очи, тук даже вече малко съм закъснял, но извършва се вече ротацията фактически. Поставяне на корпуса в долна позиция и започва събиране на мед и прашец. Пилото е в повечето пъти компактно, наредено имаме място и за венец. И разбира се, това семейство е едно от най-избраните, не е случайно и снимано. Спокойно достига до... казвам средно по 3 магазина, някъде ще са 2, някъде ще са 4. Знаем как е. Това е дъното. Прашец-ловителя, както ви казах, близо 1/3 отвора. Нищо ново и специално. Регулира се потока на пчелите, входа фактически свободни улавящия прашец чрез клинче. Ето една снимка от сезона с колегата. Свалили сме продукцията. Ето, отзад ще видите, който е по-наблюдателен, по 2 корпуса има. Миналата година имахме щастието, не ми стигнаха магазините, просто да хванеме, знаем как. Воска и нектара се подлагаха и корпуси. Иначе трябва да бъдат магазини там. Рапица от паша. По нашия край вече избягваме, намали се рапицата. Ето кал, локви, накрая цената дори да хуя рапицата, знаем, под 4 лева. За мен не си заслужава. Аз имам от удоволствието, така са ми разположени пчелите, че имам акация около тях сега. Знаем акацията колко път се паща на колко години, но по-добре да извадя по 5 кг чиста акация, отколкото да ходя да се бия там из полето да търся рапица и да се чуда как ще се пръска, кога ще се пръска и така нататък. Да, иначе сега развитието си е развитие. Няма какво да спорим. Изстрелват се пчелите до небето. Благодаря ви за вниманието и който каквото може да пита. Може да отговоря. Аз съм бил изчерпателен. Майките, колеги, самостоятелно? Майките работят с пренасене, даже учителят ми по пренасене е там отзад. При 400 кошера трябва човек да се отглежда сам майките. Разбира се, може да се работи с центров апарат, за мен е напълно чудесна машинка, така да се каже. Получават се хубави, качествени майки, като качество на майките за мен не зависи от дали чашите ще са пластмасови или восъчни, аз работя с восъчни. Но и пластмасовите са си, за мен се получава всичко. Като цяло, други са тънкостите за качество на майката, не става въпрос за това каква ще бъде чашката. Така че при нас имам, произвеждам си ги за себе си, за да задоволя нуждите на фермата. И пак казвам, ако трябва да произвеждате примерно, да кажем 100-200 майки, спокойно един ентров апарат ще ви върши чудесна работа. И облегчава, тъй като пренасенето се случва, но ентера за мен е хубава технология. На колко време смениш майките? Тази година съм сменил майките на 150 семейства. Ще ми работят до година. И по до година есента ще ги сменя. На 3 сезона. Вече зависи, ако виждам, че тази майка, примерно, има 1%, който спокойно за мен 3 сезона добра майка, произведена по правилен начин, може да работи в кошера. Без проблем 3 сезона. Сменяване на майка всяка година, аз просто не мога да се позволя да я смачкам и да я убия. Грехота е. За мен е грехота. А и все пак е работа и разходи.
Като имаш так човек, който работи и дръжи. Вече много хора, нали, пак въпрос, върти ви се в главата със сигурност, май месец тази отводка, като се направи, откъде и се слагам? Майка, какво се случва с нея? Много пъти тези отводки аз също ги използвам за напълване, пилото за напълване на хлебосите. Или ако трябва да бъде направена отводка, слагам готов маточник. Дори да ви кажа да ги оставите те да се произведат, да се изтеди маточник, разбира се, там малко да се почисти, да се пробере, е по-добрият вариант, отколкото да се издорят и да се стигне до този момент, в който ние губиме реално погледнато. На маточник оставяме да се оплодят, 50% опложене спокойно се постига, веднага тези, които не са оплодени, се добавят, се разхвърлят към оплодените отводчици, помага се с пчела, завъртат се питите и всичко започва да се случва. Така че дори да нямаме готови майки за този момент, ние пак имаме вариант. Пчелите могат и сами до някъде да ни помагат в това отношение. Относно 3 пити запечатано пило, сега ето виждаме, има там един кошер на 2 магазина, един на 4. Силните, разбира се, взимат 3 пити запечатано пило. Запечатано, целта е, майката няма като цяло какво да прави там. Поглеждат се, слагат се в съндъчето. Открито пило ще ни създаде проблеми след това с приемането на новата майка или маточник. Мога да си позволят по-слабо семейство да взема 1 пита мед, 2 пити пило и така нататък. Вече тук се намества пчеларя като технолог в случая. Много колеги работят с втори ЛР корпус, разделят фактически отводката и качват през снелгорова дъска над основното семейство и в сезона обединяват и се постига, нали, ефекта от моментното двумайчно отглеждане. Чудесно и става, за мен е добре, но на мен е по-лесно, тъй като има един пчелин, който е в хубав район, от гледна точка на слънчогледната паша, събирам примерно там 200-300 отводки, оправям си ги, тъй като са ми да бъдат на едно место, по-лесно ми е така и те ми събират след това слънчогледовия мед. Не ми е удобно, просто е така, имам 10 такива платформи, 240 са ми на тях, на 4 пчелина са ми разположени семействата. По-не ми е удобно да обикалям всички пчелини и да ги препипвам. Знаем, то не е само да вдигнеш пилото, да го затвориш и стръгнеш, след това трябва да се следят оплождания, придавания, подхранване, разширение и така нататък. Така че аз за себе съм си избрал да ги пренеса на отделен пчелин. Рамките тръскаш ли ги или ги метеш? Като свади медали? Да. Тук, ако може някой да ми даде на мен съвет. Мета ги с четката. Мета ги с четката, пробвал съм да ги издухвам. Според мен трябва да се върви към едно издухване, но трябва да се напипа някаква специална така определената духалка. Дали ще бъде бензинова, дали електрическа, експериментирам в тая насока, но за сега не съм постигнал нещо, което наистина да ми харесва. Когато са запечатани питите, знаем, дори да тръснем, те се празалят пчелите. Започвам да духам незапечатано, някъде има килийки, хванали се с предната крака за ръба на килийката и си веят ръцата и ми се усмихват. И се духа, накрая щетката ги чисти и така. Когато започват силните нападения, използвам пчелогонки. Използвам пчелогонки вече тогава, но там пък също трябва, понеже вече инвентара имам 12 годишни съндъци, някъде нямаше кой тогава да ми каже не да слагаш первази и да работиш с первази, вече съм почнал, трябва да се така, някъде, дори не само на первазите, имаме дупчета едно друго, пчелогонката изгони пчелите в корпуса, те пък другите започват да налитат отгоре вече в късния сезон и започваш, първия ден отиваш, подлагаш, запушваш с памучета, с парцалчета до напренчета, втория ден отиваш да вадиш и хубаво е да има мед, никога не сме го оставили в магазините. Но има и такъв момент с изваждането, където аз трябва още да експериментирам и сигурно ще се намери вариант. Но с четката, както да е, много бързо ги четкаме, но не е за пример като цяло. Или за тръскане. Ето, колегата каза с компресор, да, и това. Компресор 50 литров, да удриш да 2 пъти.
Еми, вече генератори трябва да има и така за тока. Бензиноштил. След акацията. Да. Подхранвате ли за туширане евентуално на коравия нагон или не? Роевия нагон като цяло, като извада тези 3 рамки, за мен, да, вече съм спокоен. Но този период, по-миналата година, към средата на юни, бях свидетел на следната картинка. Отварям на платформата, то всичко се показва по паршеца. Паршеца е един много хубав такъв показател. Намалява паршеца, дребни зърна, суша беше. Той при вас и при нас. Огромна така суша. Имаше по 8 рамки, на 8 рамки пил и по 3 килийки паршец и никакъв нектар в този корпус. Пчелите стоят, гледат и аз ги гледам и се чудим какво да правим. Тогава наистина подхраних по 4 кг, по 4 литра сироп. Тогава вече няма как. Въпреки сортирани магазините, знаем, то е невъзможно при такъв глад да попадне нещо в магазините, но на всеки случай не с инвертиран сироп. Инвертиран сироп не е. Само есента го давам, иначе през сезона с захарен сироп. Евентуално нещо, не дай се Боже, ако се включи някъде, вече намирането е много по-трудно, умешва се с основното количество мед и така. Но избягам да подхранвам. Избягам. Тази година не съм подхранвал, но вече като видиш, че няма, тези пчели имат за 2 часа храна, след това какво ще правят, кофти е малко и тогава подхранвам. Вече колегите използват суха захар, нямам опити с нея. Така си ги обяснявам нещата, за мен на пчелите им трябва погледнато калориите. Калориите, килокалориите са енергията, която им е нужна. Пудра захар, там 2 кг пудра, свалят я 20 дена, по-добре да им сипят 4 литра, да го хопнат за 24 часа и да са готови, отколкото да ги чакам там да попипват, да подръпват. Това е мое мнение. Не казвам, че аз съм този, който гледа най-правилно пчелни семейства и всичко му е най-най. Но за мен е така. По-лесно да мина и да им наляя. Инверта на литър колко ви излиза? Инверта, тя захарта май дигнаха малко, но да кажем при 1 лев захар имаме 30% вода, която вода имаме разходи за електричество, ензима е 1 грам, 1,20 и затова го преравнявам към цената на 1 литър инверт към цената на захарта. Примерно 1 лев. Ензима откъде го купувате? Ензима има една софийска фирма, Аналитика. Те го внасят и го продават. Мога да ви дам телефона, ако искате, има го и в интернет. Внасят го ензима и си го продават. Моля? Не е търговска тайна, това аз нямам нищо общо, то аз го купувам както и вие. И така е с инверта. Значи, по-добре, миналата година един мой клиент, продавах му 2-3 години по 30 отводки, направи един хубав пчелин, идва всичко измряло. Какво се случва? Правил си сироп. Инвертиране сироп се инвертира при 55 градуса температура, в машина добре е да е нержавейка, киселина устойчива, там през определен период време се пребърква. Ако искате точно ще ви го обясня, сега да ви напълня главата с глупости, но при 60 градуса ензима се инактивира. Дигнем ли на 60 градуса, ензима спира действието си и не стига, че спира и умира. Тогава вместо да сме инвертирали, ние сме направили по-лошото, до някъде сме дигнали ХМФ-то, въпреки че при 60 градуса не е най-опасното, но сме инактивирали ензима. Мислим, че сме го инвертирали сиропа, наливаме на пчелите, те за сметка на масното си тяло разграждат захарозата до фруктоза и глюкоза и се постига едно изтощение. 100 кошера, пълни с храна, паднали на дъното, изнемощели и така нататък. Там имаше проблеми и с захара до някъде, но сиропа беше изключително много помогнал. И по какво разбрах, че не е инвентиран? От зимата до пролета той си остана кристален сироп. Кристално течен е сиропа, който го правят немците. Доколкото знам, аз си го обяснявам така,
и съм чул, че те има технология, която отделя, нали, захарозата е дизахарид, раздрагава се на фруктоза и глюкоза. Глюкозата се кристализира, по-големият процент е в слънчогледови мед и така нататък, фруктозата е в акация мед, не кристализиращата се съставка. Немците успяват да отделят глюкозата от фруктозата и тя отива към апифондата, вече към твърдата храна, докато фруктозата, отделена от сиропа, се пакетира за инвертиран сироп и тя наистина остава като акациев мед течна. При нас нещата няма как да се случат и самия сироп се кремова. В интернет съм виждал, ето, тубата се е кремовала, килийките кремовали, започват да хокат и да се карат колегите. Няма защо. Това е нормален процес. Има кристализация, но тя е много финна. Тя е чудесна кристализация. Пчелите, ефект от инвертиран сироп не се губи по този начин. Но трябва да се внимава. При един пчелин над 100 кошера е добре сами да си правим сиропа, тъй като присъства антропогенния фактор. Качеството на немците няма как да го подлагаме съмнение, но се продават и под различни вече туби, така нататък, инвертирани сиропи и не казвам, че някъде може да има грешка. Но е добре ние да си го направим, защото ето, на случая с този мой приятел, термодвойката му лъжеше с 10 градуса. Пише 55, не е калибрирал разтвора, 65 градуса и неактивиран ензим. Вече друго, в началото се наблюдаваше, може при 5-6 години, тъй като инвертирането може да се получи с киселина. Загряване на разтвора до 100 градуса, добавяне на киселина, също се получва разлагане на захарозата до фруктоза и глюкоза. Дано се вдига хидроксиметилфурфурола, хемефето. Хемефето е канцероген, който съкращава живота на пчелите, като разваля тяхната перитрофична мембрана, която е щита фактически на пчелите, на средното им черво от спорите на озематозата. Озематозата, знаем, като спора влиза в момента в килийките има, нашите пчели я поемат, минава през храносмилателния тракт, там усеща правилното pH среда, изстрела през микропил едно такова своеобразно къмшиче кухо, то се забива в стената на... Целта му да се забие в стената на епителната клетка, която клетка поема хранителните вещества и ги придава вече към кръвта. Ако се забие там, зародиша преминава, започва да се развива, да се дели митотично и активно, докато се разпадне клетката, контаминират се и следващите съседни клетки. Ако има перитрофична мембрана здрава, не увредена, тогава това къмшиче се забива в нея, зародиша преминава, умира, тъй като попада под въздействието на соковете в храносмилателната система и се изхвърля от тялото на пчелата. И хемефето, да. Имаш ли информация дали в Румъния се прави немски инверт, произвежда там и да се продава като... Чул съм, че има завод. Чул съм, че има завод и наистина се прави там. Но съм чул. И чул съм от 2-3 места, така че може би е верно. Но за мен едва ли това е проблем, тъй като все пак това ще е по техен патент. Едва ли ще допуснат нещо да бъде, нали, грешно. Но няма смисъл, примерно сега в момента инвертиран сироп. Немския си мисля, че си е 2 лева, значи. Немския 1,60. Вече зависи от... Смятайте го, че ви излиза на цената на захарта. Вече наистина машината е по-сериозна инвестиция. Не може да се прави сироп в бидони с разбъркване с там маламашки и такива работи. Не става. Трябва да се бъде нержавейка, киселино стой, че да се спазва технологията. Но не е нищо, кой знае какво. Защото много е по-лошо да си мислим, че сме дали инвертиран сироп, а в случая да не сме дали инвертиран сироп. Да. Това е по-лошо. Кое? Фолиото е корпус, магазин и след това фолио. Да, подпория магазин. Там го знам. Да има отстояние малко. Вашата технология е би трябвало да се получи, защото до... Само от един, нали не мога да пращат, не? Пробайте, още. Радвам. Тя технологията не е моя. В случая не става въпрос за моя, това е мой опит. Нали, казвам, хора от цяла България, от различни краища са стигнали до тези изводи. И просто чрез тази моя изява искам да
включа там на някъде някаква лампичка, ако има някакви проблеми, нали, да промени нещо към по-добро. Хранилките не са ми за пример, използвам две стандартни хранилки по 1 литър, тъй като те са вече 7-8 годишни, имам около 1000 хранилки, просто купил съм ги вече. За момента не мога да си позволя да ги сменяваме и така, защото съм решил, но хубавата хранилка са тези комбо хранилки с големи обем. За мен това е най-така. Поне 2-3 литра събира. Аз храня като наливам 4 пъти фактически на кошер по 2 литра и така. Става по-бързо, не ми е проблем, но да. Зимата така конфигурация с найлона, а отгоре към корпуса хранилка и покрива тапа. Да. Без фолио отгоре. Без фолио. Не използвам фолио. Гледам много колеги изхвърлят таблата и работят с фолио. И хубаво, защо не? Но те знам, някак си ми е там надигнато едно такова. Дигнеш го, духне вятър, обърна го върху тебе, наградят. Просто не ми харесва. Имам си хубава масивна дървена табла отгоре. Вече за храната налагам и си да слагам надстройка 2 см. Фолиото може би би обгърнало, нали, си избягва в този момент. Но просто това е мой избор и имам наистина надстройките. Друго си казвам сега, вятъра ще мине, ще ми дигне капаците. Какво става? Става читаме фолио отдолу. Таблата, дори да се случи нещо такова, тя си е дъргана 2 см и помага. Да, за това просто ми хареса, но работят, ползват го колегите. Фолиото. Значи става. До колко сметаш да ги направиш? Изобщо не искам да ги правя повече. Даже бих искал да ги намаля и да се увеличи. Ходихме в Босна и Херцеговина, пак с една екскурзия, спираме там едни хубави нарове, едни такива корпичета наредени. Тези двамата по колко вадите? По 10 кг хората и ние по 40. Хората веднага питаха по колко го продават. Ние 2 евро, а те по 8. Така че спрехме да говорим по въпроса. И да, искам да извадя по-малко мед и да го продавам на по-добра цена някакси. Иначе знаем, работна ръка, не знам как е във вашия край, при нас... Да, или като кажеш нещо да се работи, почва да казва 50-60 лева надници, едни такива неща и той само поносва при 4 лева откъде да му ги извадиш тия пари, да му ги даваш редовно и така. Става, значи, като няма как, има мед, прибягваме до тези моменти, но не е това като цяло. Нещата са малко по... Не е тая насоката. Гърба е як, да, ама след 10 години почне да отпуска. Ако няма по технология въпроси, аз точно това иска да те питам като младо семейство, знам като и моят малкият син, големия вече. Стигат ли парите от тия 14 тона мед, които изкарваш, при тия 4 лева, стигат ли парите за семейството? За нормално живеене? Средноевропейско истински да живеем. Стигат ли? Аз искам да изкарам от кошера 200 лева. Като там са и разходите. Да. Като цяло успявам да стигам до тези 200 лева, но... Приходи говорим. Да, говоря приходи с разходи. Разходите ги знаем, транспорт, техника. Постоянно ние пчелари, те сега съм дошъл в буса в момента да ходя да купувам техника. Лекарства, подхранване, труд, щупи се, коли амортизираме постоянно, съсипваме джипове и така нататък. Справяме се, но за мен това не е нормалното и естественото. Справяме се благодарение на това, че примерно съм на точно 30 години, имам здравето и нещата се случват. Но съм напълно наясно, че след 10, може и 15 години нещата се променят. Аз, примерно, успявам да продавам някакви отводки. И разбира се, пускам майки за себе си, дойде колега от пчелар, дай ми майка, не го връщам. Прашеца ми помага и затова дори прополис, от всичко гледам да дослагам и нещата се получават. Но трудно е, получава се, но винаги нещата са такива едни авантюристични. Но това не трябва да ни отказва и трябва да продължаваме напред. Иначе все пак сме в Северозапада, не знам. Не съм учил за програмист, математиката не ми вървеше.
тук ми е силата, деца казва. Използваш ли изкуствено осъменяване? Изкуствено осъменяване имам удоволствието да съм го... В Полша имаше един курс, проведен от господин Котларски с помощта му, там го видяхме изкуствено осъменяване, с Теодор Балински бяхме даже. Бяхме в един техникум, където деца 8-9 клас спокойно си осъменяваха майки. Знаем в България как гледаме към това нещо, все едно е магия или така нататък. Не, нищо магическо няма, случват се нещата и го правят. Аз лично не го правя, защото там осъменяват майки и имат една такава дебела книга селекционна, която, примерно, професорката я наследил от нейния професор, той от неговия и вече селекция в продължение на 70-80 години се води по една селекционна програма и наистина нещата са космически за них. Като корпус на пчелите, като качество на пчелите и така нататък. И хората предпочитат да си закупят качествен материал, селектиран и вече да работят с първо поколение и отколкото да се опитат да водят някаква собствена селекция, което е много трудно, няма как да се постигне този резултат. Така че селекцията е неблагодарна дейност, но там, където се заплаща за нея, има си държавна политика, това да се случва в пчеларството, се случва и пчеларите използват фактически резултати. Там имат, всяка година се публикува един каталог, примерно аз съм селекционер, наричам моята линия Светлинка или там Маринка и така. И вече института събира от цяла Полша такива майки за проба, подлагат ги на всички изследвания и с точкова система публикуват в този каталог. Моята има по десетобалната система, примерно 8 за миролюбивост, на колегата за устойчивост към, примерно, болести и така нататък. И пчеларите по този каталог си избират, примерно, с кой да работят и нещата се случват така, както трябва да се случват. И наистина е така. Такива майки много давна съм внасял, когато прекарахме курса и останах очарован. Но най-вече останах очарован от миролюбивостта на пчелите. Наистина в това отношение бяхме по-разени. Те работят по лято с карника. Нашата пчела е Апис мелифера родопика. Не искам да влизам сега в такива теми, защото ние сме на остров далеч в океана, някаква нашата пчела е по-различна, но цяла Европа работи с карника. От тук натам нека си вадим изводите, какви, що и как са пчелите. Но, примерно, съм голям противник на жълтите пчели. Бъкфаст, риши там фаст бък и какви ли не работи. Абсурдно е наистина. Ако искате, това е за една минута, ако може да метна нещо. Нещо да се оправя с... тук. Това е една схема на храносмилателната система на пчелите и най-вероятно повечето това знаят, но ето искам примерно да кажа защо не харесвам жълтите пчели. Не, че не ми харесва жълтия цвят. Храносмилателният апарат започва с устен отвор от гризещо смучещ тип, след това следва хранопровод, през гърдите преминава, стигане до медовата гушка или медовото стомахче. Ето след това е този среден дял на храносмилателната система с перитрофичната мембрана, които ние пчеларите унищожаваме по всевъзможни начини. И следва задния дял, където пчелите сега в момента поддържат топлината. Разбира се, има отпадни вещества от храната, която поемат. Всичко се натрупва ето там в осмичката, задния дял на храносмилателната система. Там се отделя консерванта каталаза. Този консервант помага на пчелата фактически да не експлодира под въздействието на амоняка, който би се отделил, ако го няма този консервант, каталаза. Вече италианката отделя каталаза, която е в пъти по-малко, отколкото отделят примерно пчелите на нашите
на нашата географска ширина. Родопика, македоника, карника и така нататък. Си пчели, които отделят повече каталази, могат спокойно да не се облитат 2-3 месеца зимата, докато италианките няма как да го издържат. Ще имаме диария, ще имаме обезпокоени пчели и така нататък. Няма да има хубаво зимуване при една истинска зима. Рекорд по отделяне на каталаза имат, държат го средноруските пчели. Знаем, там са в зимовници по 9 месеца, един месец се развиват, за 2 месеца ваят по 50-60 кг мед и пак в зимовника. Така че там каталазата е в огромни количества и те могат да не се облитат в продължение на такива периоди. Разбира се, не зимуват на минус 40, там си има зимовници, температура близка до нулата, обличат ги вече и така нататък. Но ето защо не харесвам италианката. Заради по-малко отделената каталаза от тази порода пчели. Ако съм в Италия или в Гърция, ще гледам единствено и само италианки. Но там и вече кръстоската F1 наистина много замърсява. Жълтината, първото поколение е изключително лош разпад на гените, по-агресивни са, по-малко устойчиви на заболявания и така нататък. Затова различните бъкфасто брат Адам, лека му пръст е велик учен, няма какво да се каже да е бил, въпреки че няма сертификатите и дипломите, но жълти пчели аз не харесвам, само защото глеждам пчели в България. Ако съм на юг, да. Това е моето мнение за породите. Стара Загора и Пловдив, двата университета, доближават ли се или не? Стара Загора, Пловдив, техникума, в който бяхме там за изкуствено семеняване, заедно да ги сложим Стара Загора и Пловдив, да ги множим по 10, пак не можем да ги стигнем, да стигнем този техникум. Това е жалката истина, въпреки че има образование, няма сега какво да кажа, все пак са възпитани на Стара Загора. Но техникума в Полша в Пчела воля е, само ви казвам, така стоят както сте вие, една масичка, апарати по 3000 евро за изкуствено семеняване и децата си осеменяват търтечето, вадат му спермата, взимат си. Нашите майки, една умря, една оживя и умря по-късно. Знам как става, може да се прави, но просто няма смисъл. Аз няма да направя по-добра селекция, отколкото примерно някой, който работи с селекционна програма и така нататък. Няма как да го постигам и да говоря глупости в момента. Има какво да се желае, но все пак имаме 2 учебни заведения, висши, има кадри там, професори, доценти и така нататък. Нещата се случват. Но това вече за мен е държавна политика. Не е вина на пчеларите или на служителите на тези заведения. За държавната само, понеже в интернет видях, че си задам въпроса, защо нарече протестче това, което беше в София. 420 човека бяха на протест. Защото... Държавна политика говориме. Да, аз го нарекох, защото преди това Берковица, Видин, ще събираме с коли пред Петрохан, дали ще има къде да спреме, дали ще има къде да събереме. Един нямаше на протеста. Значи, Северозападна България бех аз и още двама. Браво! Всички щяха да идат. Чакай, Плевен, ние сме... Вие сте, аз ги говоря за Враца, Видин и нали, вие сте... Добре, че сте вие, иначе не знам какво ще се случи. Добре, искам, ако може още един въпрос. Още една метка. Просто да ви кажа примера. Може да си намеря снимката само. И свършвам. Винаги съм се чудил преди да ида в Полша как да позная една майка. Купувам си майка от майкопроизводител, винаги ги хокаме майкопроизводителите, не са ни приели майките, ето неоплодена майка. Влизаме в Полша в магазин, продават се неоплодени майки по 3 евро. Неоплодени майки. Сега, нали не ги приемат в край на краища, такъв е проблема. Аз лично го зададох, за мен беше това при 10 години нещо много неясно. Защо продавате неоплодени майки, как ги приемат, нали винаги ние казваме майка, производител е виновен. Хората ми обясниха учтиво, че неоплодените майки да си купат 5-6, да си ги предам, ако искам, ще ги приемат и така нататък. Просто процентът е малко по-малък. Но ми казват, искаш да провериш дали майката не си оплодена, дали не си излъган. Майката в повечето пъти, ако убита, знаем, тя е пред прелката там в тревата след 24 часа, докато не са подхванали мравките. И ми казват, взимаш майката, ето я, и откъсваш последните 2
Да, сегмента търгитите заедно с тернитите на коремчето. Издърпваш съдържанието и това ми го показа едно момиче, 7-ми клас. И изваждате. В съдържанието много хубаво се ограничава, знаем, спермосъбирателното мехурче на пчелата майка. Там, където се филтрира цялата спермена течност, или така наречена спермотека, филтрира се цялата течност спермата практически от 8-те там до 9 търтия и там се запазва 4 години резерва на сперматозоидите. Ето го мехурчето. Така представлява. Такова е като пропорция с моя палец. Винаги поддържа идеално сферична форма. Идеално сферична форма и много лесно, ако потренирате на 2-3 майки, ще стигнете до... ще го намерите фактически. Няма как да го объркате. И от тук натам нещата са много елементарни. Ако то е прозрачно, както в моя случай, значи няма сперматозоиди вътре и майката е неоплодена. Следващото е, ако то е бяло. Много контрастно бяло. Бяла е спермотеката, ако майката е оплодена. И до тук с всичките му там проблеми. Не трябва да се попращат никакви институти да се подлагат на някакви страшни изследвания и така нататък. Можем за себе си, просто е така да проверим, да видим. Значи връщането и съживяването е невъзможно. Но ако на нас ни е интересно, искаме да проверим, дори са собствени майки, убитания майка при семейството и така нататък, при предаване, защо да не провериме? Но приемането на майките не зависи като цялото плождането. И ето, първо трябва тя да е убита, да, или да убиеш. И след това се успокояваш, примерно. Какво се е случило? В Унгария продават маточници. В Унгария продават маточници. Ето, става и така. Миналата година Пламен Христов искаше да продава също така неопълнени майки и маточници. Да, ето, значи Европа продава. Продават, маточници продават. Майки и така. И то са един от големите нараджива, тъй като за тази работа, аз съм чертак, с техните материалите на кръст. То вече, какво да кажа, но това аз по-ще видях, имаше, майките бяха по 15 евро плодените, другите гледам по 3 евро, кистия майки по 3 евро, неоплодени. Просто ги гледахме там и това е. Това беше. За първ път там видях да се предлагат неоплодени майки. И ми беше интересно. Вече как ще се оплоди тя, ако стои 10 дена в клетката и така нататък, то затова е 3 евро, няма какво да се лъжим, нали? Разбираш, че процентът е много по-нисък и така нататък. Има опасност, че когато майката е изляла и я яла мед, за кратко време става сърцов. А когато от маточника вече съвсем друго. Почивка и почнем за дискусията. 73 дена съм държал майка в клетка и се отложи на проблем, иначе не може. Ето, експерименти вече. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, съм бил полезен. И ние да благодарим. И отново заповядаме. Може да си каже на Теодор да взима 400 косира да гледа къде тебе. Сега ще направим малка почивка. Тези, които се интересуват от организация на производители, ще продължим с дискусия следващия час за създаване на организация на производители. Така взехме решение на управителния съвет, за тези, които са заинтересовани, да останат. И до изложението в четвъртък